Възстановяването на базовата инфраструктура, на улиците от първостепенно значение, по които се движи градския транспорт, е, разбира се, основата на инфраструктурата в града и много важна наша задача. Специално тук, в район Искър, извинявайте, в квартал Дружба, направихме страшно много в това отношение и продължаваме с базовата инфраструктура. 3 км обновяване на булевардите, на булевард Асен Юрданов и улица Искърско шосе, общо 3 км цялостен ремонт с отводняване, с подземна инфраструктура, тротуари, изграждане на велоалея. Тежък обект, свързан с координацията на различни дружества. В хода на работа се появи проблем с канализацията. Наложи се да се мобилизират допълнително експлоатационните дружества, работи Софийска вода. Това, което установих днес, е, че изпълнителите са успяли да наваксат забавянето поради тази причина и към момента изпълнението на обекта се движи в нужните срокове. Очакваме до края на октомври и в начало да приключат строителните дейности и в началото на ноември да бъде изцяло възстановено движението в протежението на тези 3 км. Съжалявам и се извинявам отново на хората, които минават от тук. Виждате, че е затруднено движението, но също така виждате какво представляваше този булевард и тази улица. Преди това, от тук започва промишлената зона. Имаме вече големи компании, които работят тук с голямата спортна зала. За мен подкрепата на инвеститорите, на бизнеса е наша задача по отношение на инфраструктурата основно и за това предвиждаме проектирането за следващата година на изграждането на инфраструктурата в тази зона. Отделно от това вече започна проектирането, цялостното проектиране за реконструкцията на улица Димитър Пешев, една от основните улици, които интересуват хората, които живеят в Дружба. С мен е кмета на Дружба. Той особено много настояваше за Димитър Пешев, затова и започнахме проектирането, но той може и да каже по-ясно какво е значението на тези улици. Отново ще кажа, тук имаше възможност да се направи широк тротуар, по който да се изгради и очертае велоалеята на асфалтова с съответната маркировка. Тежко е движението в момента, така че да продължим и с изграждането на велоалеите. Все повече хора, особено работещите в икономическите зони, се движат с алтернативни превозни средства, така че да се надяваме да го завършат в срок. Пешеходците се движат по тротуарите, които част от тях липсваха изобщо по цялото това трасе. Тук тротуара беше много тесен, а по този тротуар, който виждате, могат да се движат спокойно и пешеходците, и велосипедистите, разделени, за да няма проблеми, да няма конфликт между тях. Затрудненията при работата в градски условия, това, че се стараем да не затваряме изцяло движението навсякъде, където е възможно. Това, разбира се, е свързано с стеснения, с повече неудобства за хората, но аз съм благодарна на хората, защото когато виждат, че се работи, те проявяват разбиране и търпение. Затова за мен е много важно и натискам фирмите да работят с повече екипи, постоянно, с удължено работно време, за да може в края на краищата и те да покажат съпричастност към това търпение на хората. Да, наистина тук беше доста тесен и тротуара. За пътната настилка въобще няма какво да коментираме. Дълго очакван ремонт. Със сигурност създава и някакви неудобства. Имахме комуникация и с хора, които така да подобрим и временните местения на движението, за да може все пак, колкото се може, по-добро пропускане да има на автомобилите. Иначе с велоалеите преди на практика бяха невъзможни. Сега все пак с тази ширина ще има възможност както велосипедистите, така и пешеходците да могат нормално да преминават. В целия участък, който се ремонтира, ще е предвидено изграждането на нова велоалея.